Нов вид киберизмама, писма от името на фирми, забележете, крадат данни от банкови сметки и профили в социалните мрежи. Затова поканихме експертът по киберсигурност и приятел на твоя ден, Любомир Тулев. Здравей, радвам се да те видя. Здрасти, Лора, радвам се да се видим, също и здравейте на нашите зрители. Вече с усмивка почваме си говорим. Да, започваме сезон. Кажи ми обаче извън наистина топлото чувство, което ние имаме към теб като наш гост и експерт, на когото разчитаме в такива ситуации. Взаимни са. Да, благодаря. Какво е новото тук? Всъщност ново ли е? Друг път случвали ли са се подобни опити за измами? Разкажи ни как става тази нова атака, с която ни взимат данните и ни крадат от банковите сметки. Много пъти сме си говорили, че измамниците, хакери, измамници стават винаги иновативни. Иновативни търсят нови и нови начини, с които да могат на практика да ни злоупотребят с нашето доверие. Защото всичко това, което се случва в момента, е наистина злоупотреба с доверие. Тоест, това е поредната атака от поредицата на така наречените социално инженерство, при която всъщност измамници се опитват да ни изманипулират, да кликнем, да отидем някъде, да си раздем нашите данни. Каква е въпросната атака? Използва се, разбира се, направен е фишинг с една от най-известните мейл провайдер пощенски услуги в България, които са безплатни. Тоест пак получавам някакъв мейл. Получаваш имейл, в което се приканва, казва ти, че имаш някаква пратка, наобщо казано, при което като кликнеш всъщност на този линк, те отвежда на фишинг страница, която изглежда като, сега тук ще го кажа нашите родители, когато влезеш, няма споменаваме мейл провайдера, но когато влезеш в тази пощенска, безплатна електронна пощенска кутия така. И се разлогнеш от нея, отгоре се появява една лента, в която казва, вие току-що се отписахте, ако искате отново да се върнете към почта, се пишете, кликнете тук. Та всъщност, какво са направили измамниците? В момента, в който кликнеш на този линк за уж мнимата пратка тук, ти се отваря на фишинг страница, която вече е контролирана от хакерите, не е във вашата пощенска кутия, и се появява точно тази лента. Впиши се отново във вашата пощенска кутия. И тук потребител си казва, нещо се разлогнах, чакай ново, ще се впиша. В момента, в който кликнеш, впиши се и си попълниш потребителското име и паролата, реално това вече дава информацията на хакерите, те имат твоето потребителско име и парола, какво правят оттам нататък? Влизат в твоята пощенска кутия, оттам много често потребители имат профил в социалната мрежа Facebook, връзвайки именно личната си пощенска кутия, което е стандартна практика, но те придобивайки достъп до вашата пощенска кутия, могат много лесно да ви всъщност откраднат Facebook профила, могат много лесно да видят, например, дали имате някакви плащания, информация за ваши платежни инструменти в вашата пощенска кутия и като цяло да ви откраднат вашата онлайн идентичност. Това е измамата, т.е. тук апела към нашите зрители, когато кликнете на този линк и се появи, че е още отписани в момента, да внимавате, да видите всъщност индикатора къде е, отново в домейна. Трябва да бъдем много внимателни, какво точно пише горе в така начин URL бар, къде всъщност ние се вписваме. И ако има разминаване с официалния домейн на електронната ни пощенска кутия, с някакво друго, просто не се вписваме там, защото това е измама. Иначе звучи доста правдоподобно, когато видиш, вие се отписахте, ако искате отново да се върнете, натиснете тук. Да. Всъщност, фишинг имейлите, основно можем да грозим на три основни категории. Голяма част от фишинг имейлите са това точно, което описах и аз. Има някакво съобщение, някакъв текст, било то за проверка от институция, било то за това, чрез имените, например, данните за вписване в онлайн банкирането ви, или пък МВР или някаква друга държавна институция, или в случая пратки. Видяхме такива ситуации, имаше от много компании, от български пощи и така нататък. При тази ситуация, когато имаш някакво съобщение, обикновено винаги имаш линк. Този линк всъщност е измамен линк, който води именно към измамен уебсайт, фишинг сайт, който цели да ни откраднат имена, имейл адреси, телефони, номера на дебитни и кредитни карти, ако е такава ситуацията, ако е такъв сценария. Това е първата хипотеза. Втората хипотеза фишинг имейли са тези, при които имаме прикачен файл. Обикновено някакви Word-овски документи, някакви PDF документи, при което това много често се използва, например, когато идва съобщението от, например, МВР или някаква институция, което се казва, срещу вас е започнато производство. Виждахме такива ситуации миналата и по-миналата година, за това, че видиш ли на вашия компютър са открити материали с детска сексуална експлоатация, но нещо, което всеки един човек би си сплашил в първо и си каже, чакай, как така на моят компютър има нещо такова, има прикачен файл. Този всъщност прикачен файл, общо казано, е malware, т.е. зловреден код, било то червей, вирус, троянски кон. В момента, в който го свалим това нещо в нашето устройство и го екзекютнем, ние заразяваме нашата машина, даваме отдалечен достъп на хакерите до нашата машина, което те могат да правят всичко с този компютър. Могат да откраднат всичко, което има на него, запазени пароли и най-вече дори могат да започнат друга атака от тази машина да атакуват други жертви. Добре, това е един от начините с имейл, който получаваме и кликваме на неправилното място, защото се подлъгваме по една или друга причина. Случва се.
Има и обаче и друг вариант. Писма от името на фирми. Uh-huh. Там горе-долу същото ли? Пак казвам, различна е, различна е автора, но, но ситуацията, имам предвид като, сценарият... като имейл, като визия, която хакерите подготвят толкова идентично, като много често, от конкретните фирми. За да създадат тази, това усещане за легитимност, да, хакерите именно използват официалните имена, лога, подписи. Това имам предвид, да. Да, на институции, на фирми, на компании, които са добре утвърдени, познати на пазара. В случая, защото коментираме тази ситуация, пак казвам, използва се безплатен мейл пощенски провайдер, който е най-известният в България. Тоест, той е легитимен. Потребителите му вярват. Използва се много често, едно такова усещане се вкарва за неизбежност, за бързина. Веднага тук сега трябва да кликнеш, иначе твой акаунт ще бъде заключен. Тук сега веднага имаш няколко минути, иначе ние ще ти изтриеме информацията. Това е допълнителен такъв тригер, за да може да те мотивира сега веднага, да нямаш време да помислиш, чакай, чакай, как така. Така че използва такива инструменти, измамниците, разбира се. Нещо, което друго също може да кажем, пак бидейки в темата, да, разбира се, нашите зрители, зачестяват се повече и повече и съобщения. Аз поне получавам, Бога ми, може би всеки ден, в WhatsApp, например. Защо наистина това приложение толкова, как да кажа, достъпно и ни се изпращат защото... постоянно такива... В Viber, например, не се получава толкова често. Знаеш ли, Viber е много популярен... Да кажа, че аз не съм получавал мисля. Viber е много популярен в България. Всъщност, за себе си, така като анализирам и като говоря с други потребители, от чат приложенията, изключая, нали, Messenger, който е все пак част от Facebook, да, социалната мрежа, от тези стендалон приложенията за чат, Viber е най-популярен в България, но не така е в останалите части на света. Да. Например, в една, в Близкия изток, в Западна Европа, WhatsApp е определено мастодонта. Много по-популярен. Отколкото... Е, затова, и тъй като тези хора, всъщност, те не са българи, много често тези измамници си именно в североамериканските държави, Марокко, Кот д'Ивоар, Тунис, за тях това е така, нишата, която те са избрали от Западна Европа, да, те използват именно WhatsApp. Пишат ни с най-често така, призив, приканване, да харесва някакви видеа в YouTube, да започне някаква надомна работа, обещават ни се много големи, бързи mm-hmm. възможности. Аз между другото веднъж дори така исках да си поиграя с въпросния мним човек, който ми писа. Изманипулира го в крайна сметка ми пратиха. Имам някакъв спомен, че ти беше влязал в... Влязах в чат комуникация. Като разследващ журналист беше даже се съгласил на някакви действия. Какво ти бяха изпратили ние 10 лева? 10 лева ми бяха изпратили по Револют, точно така. Което аз наистина бях изненадан, защото обикновено, нали, това е измама, то лечи от километри, че измама, но ми пратиха 10 лева, при което аз бях уау. Но има хора, които, например, биха се повлияли това нещо, биха получили 10 лева и си казват, да, окей, това наистина е истинско, то работи. И биха се наистина повлияли. Много в момента голям така бич, слушах наскоро и служителите на дирекция киберпрестъпност на ГДБОП, които казваха за така наречените инвестиционни измами. Това е много често в момента, така виждаме все повече и повече, наистина бум. Кол-центрове, приканвани постоянно да инвестираме в различни криптовалути, в някакви активи. Много често, закупувайки някакъв актив, разбира се, изкуствено се надува неговата цена, в момента, когато ти си сложил, примерно, някаква малка символична сума, да, дали ще стане, изведнъж те надуват символично цената, ти наистина печелиш много бързо пари, след което влагаш много по-голяма сума, при обаче, което пред... тя ги губиш. Тя вече ги губиш. Така че в обобщение трябва да кажем просто за нашите зрители да... Аз винаги съм казвал, и то е така широко разпространено максима, че твърде хубавото не е на хубаво. Така че да бъдем винаги внимателни и много лесната печалба понякога наистина просто измамна. Да те попитам, само връщам темата mm-hmm. към тези имейли, писма от името на фирми и всичко това, което обясни. Как можем да се защитим или единственият начин наистина да гледаме какво получаваме, къде кликваме, какъв имейл имаме като адрес в домен? На първо място започвам с никому доверие в интернет пространството. Но можем ли да си инсталираме нещо, си чули аз, или да стопираме по някакъв начин този спам, който ни залива? Ние можем да се защитим на нашите устройства, било то мобилни телефони, таблети, mm-hmm. компютри, като инсталираме, например, последните апдейти, т.е. специално да си апдейтваме операционна система, нашите телефони, нашите компютри, да имаме антивирусна защита, endpoint защита, както на нашите крайни устройства, като телефони и таблети, така и на нашите лаптопи и компютри. Но за съжаление, няма работещ инструмент срещу атаките, които говорихме от типа социално инженерство. Там наистина работещ инструмент е осведоменост, наблюдателност, mm-hmm. никому доверие, единствено да бъдем внимателни и постоянно да гледаме за такива индикатори, за измамни имейли, за домейни, които са фалшиви. Това е единственото решение.
Много ти благодаря за това, че беше тук и че винаги си насреща, за да отпращаме полезните съвети и предупреждения към нашите зрители, защото е важно. Имам чувство, че все по-често сме заливани от опити за подобни измами. Дори се използват и държавни институции. Няма спирачка. Не само някакви частни компании, но и държавни институции. Тяхното име се ползва с опит да ни вземат лични. Пак казвам, търсят се наистина авторитети, утвърдени институции, имена на брандове, на марки, на компании. Така че трябва да бъдем внимателни. Само последно изречение. Да. Всички ние следим и политиката. Знаете, че предстоят поредните предсрочни парламентарни избори. Предполагам и очаквам, че в този контекст бихме могли да станем жертва някакви форма на атаки, на фишинг имейли, измами. Евентуално под егидата на това попълни, например, тук, за да гласуваш улеснено от твоя град, без да се връщаш до, например, твоето родно място, там, където си по регистрация. Това би било пълен абсурд, защото закона, да кажем, не го позволява. Не го позволява, но, пак казвам, измамниците винаги се опитват да направят нещо, което е извън кутията. Много интересно. Благодаря ти. Ако се появят, между другото, в такива случаи, пак ще се видим. Разбира се. Благодаря ти още веднъж, Любомир Тулев, експерт по киберсигурност в студиото на Твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители, и след малко изненадващо посещение от Република Северна Македония. Президентът на страната Гордана Силяновска идва на опера в София в петък. Очаква се среща с президента Румен Радев. Доколкото разбирам, аз ще бъде отразен от прес-секретарията на президентството. Сега доколко медиите ще бъдем допуснати наистина до тази визита и дали ще има официални изявления след нея. Тепърва предстои да видим, но очаквам доцент Спас Ташев от Института за изследване на човека към БАН и Виктор Стоянов, Фондация Македония. Останете с нас.